Грам бъбреци, които ги накисваме. Слагаме в подходящ съд. Вода. Хубаво е бъбреците да се разцепат, за да може да се накисне маринатата. Така, добавяме около 50-60 грама оцет. Така. И около 100 мл червено вино. Хубаво да е тежко, от сорта на Маврут. Така. И оставяме за около час. И така продължаваме. След като са добре накиснати, започваме да ги миеме. Хубаво е да са със студена вода. И да ги подготвяме за по-нататъчна обработка. Така. И така. Започваме да ги режем. Аз ги режа на две. И на купчета. Стават невероятни. Хората, които не харесват тлъсто и ципи, могат съвсем спокойно да отстранят вътрешността и тлъстините. Така, след като ги нарежеме, се осоляват предварително. Разбъркват се и се остават за около 30 минути да преседат с солта. И след това започваме с лука. Лука ще се нареже на шайби, който иска и на полумесеци. И след това започваме термичната обработка. Бъбреците вече са нарязани. Време е да ги осолим. Не много сол. Така. Още малко. И се разбъркват. Солта да попадне навсякъде. Така. Вече готовия продукт се оставя за около 30 минути, преди да започнем с лука и термичната обработка. Така. Дойде време за лука. Може да се нареже на рингове. Аз предпочитам да го режа на полумесеци. След което около 3-4 мм се нарязва. Да. 2 глави лук е за препоръчване. Докато се задушава, той ще омекне, няма да се усеща толкова много, колкото изглежда. Така, лукът е нарязан. След малко започваме да задушаваме лука. Хубаво е да се подготви и малко стръкче розмарин за овкусяване на бъбреците. Става невероятен вкус. Така, допълнително ще му сложим, докато задушаваме, черен пипер, малко сол и това е. Подготвяме тенджерка на котлона, мазнинка на око, олио, не много, просто да се покрие дъното. И сега го чакаме да загрее, след което започваме да добавяме лука, 2 скелетки чесън и най-накрая нарязаните и осолени бъбречета. Така. Мазнината вече е загрята. Започваме. Сложихме чесъна да се запържи малко. След малко ще добавим и лука. Около 2-3 минути. За да може да омекне, да придаде вкус
на самото цяло ястие. Така, сега добавяме и лука. Тук малко картинката ще е лоша, защото няма как да се вижда. Лукът е нарязан на полумесеци. Да. Така, малко сол добавяме, за да отпусне лука. И разбъркваме. Докато започне да омекне. Разбира се, добре ще бъде и да се засуши малко. Така, лукът вече трябва да бъде задушен. Да, изглежда страхотно. Взимаме 2 дафинови листа и ги добавяме. Така, розмарина. И най-важното, свинските бъбреци. Изсипваме и след това задушаваме всичко до пълна готовност. Остана една добавка. Да добавиме черен пипер. Черен пипер. Млян за предпочитане. Разбъркваме. Да може да се умеша хубаво с лука. Подправките. И оставяме на тих огън да се задушават. Така, всичко вече е пуснало соса. Бъркаме до готовност около 15-20 минути. За да може да се изпари всичко, да се запържат и вече може да се поднася за хапване. Да, вече се запържи. Изпариха се нещата. Сега при непрекъснато бъркане се остава да се запържи. Доста добре трябва да бъде, за да няма сурово. Аромата е невероятен.